Сега към последния за днес актуален коментар в студиото. Кои са тенденциите в туризма? Това ще ни кажат с организаторът на инициативата Travel Academy Димо Желев и експертът, който ще бъде лектор на форума Цанко Цветков. Господин Желев ще се присъедини към нас всеки момент. Здравейте, господин Цветков, и добре дошли. Първо, кажете ни кога ще се проведе второто издание на конференцията. Второто издание на Travel Academy стартира утре с 2 дни не само лекции, нетворкинг панели и дискусии посветени на проблемите и новостите в туризма. Като акцента, който организаторите са поставили, е върху това не само да се научават нови неща и да се разменят идеи. Това, което стане на Travel Academy, е едно, което го определи като наистина успешно събитие. А какво още? Моля? Какво още ще научим този път? Темите са доста разнообразни, затова имаме 3 зали, една обща, една за хотелиери и една за туроператори. Нашия бранш е доста разнообразен и затова и темите са доста разнообразни. Ще говорим за онлайн маркетинг и реклама и тяхното приложение в туризма и в хотелиерството. Ще говорим за обучение и развитие на кадри, ще говорим за маркетинг и продажби, ще говорим за софтуерни приложения. В общи линии имаме 2 дена и едва ли в 2 изречения ще успея ако господин Желев може. Тур ще бъде това от дискусии и лекции. Здравейте, господин Желев, и на вас. Казахме, този път ще има много акценти. Всъщност ще очертаете ли и една визия за това на къде вървят нещата в сектора, кои са основните проблеми и предизвикателства пред него? Като цяло нещата в сектора вървят добре, но предизвикателствата... Но винаги може повече, нали? Винаги може да е по-добра, естествено, като предизвикателствата, които стоят, са общо взето като същите, като миналата година, когато разговаряхме с вас. От една страна нормативната база, от втора страна... Имаме нов закон, само че нямаме пък... Нямаме нормативна база към него, което горе-долу е също. Да не говорим, че закона дори миналата седмица имаш пак промени по него, което означава, че той не е достатъчно стабилен, може би. Освен нормативната база, какво още? Другото може би е в полето на бизнеса, ние да сме по-добре организирани. Това именно и точно за това ние правим тая Travel Academy, за да може по някакъв начин кадрите да са по-подготвени и също време дори на средно ниво и висше мениджмънт има неща, които да научат. Понеже казахте кадрите, появиха се някои притеснителни данни, че след отварянето на трудовия пазар в Европа изцяло и за българи и румънци, много от кадрите именно за сектор туризъм ще отидат навън в други страни. Забелязва ли се такава тенденция? Има ли подобни сигнали, които получават? Тази тенденция винаги е съществувала в една по-малка или по-голяма степен, но това не се... Според мен не можем да говорим за засилване. Въпросът е следния. Нашия бранш разполага с наистина достатъчно силни и качествени специалисти. Проблемът обаче е в нивата, там където липсват хора, които оказват услугата. Говорим за сервитьори, администратори, именно за тях става дума, готвачи, да. Но там въпросът е бранша дали има способности и капацитета да се пребори с това изтичане на кадри, защото по отношение на заплащането ние не сме толкова конкурентоспособни, колкото други туристически дестинации европейски, които имат и по-дълъг сезон и по-висок стандарт. Но има ли други фактори, които биха повлияли? Върху изтичане... Да запазите работната сила тук? Освен финансово. Възможностите за развитие и сезонността на нашия бранш. Тоест, ако имаме достатъчно добри практики на хотели, които задържат кадрите си, но не трябва да забравяме, че ние освен морски и зимни хотели имаме и градски такива, които са с добър имидж, които предлагат качествени продукти и естествено разчитат на качествени кадри. Така че аз не смятам, че можем да обобщаваме този казус под слогана, че кадрите изтичат от България. Какво друго притеснява бранша и практики, които ще бъдат обменени по време на конференция? Браншът по-скоро не смятам, че има някакви притеснения. Смятам, че трябва да работи върху качеството на туристическата услуга.
По какъв начин? Факт е, че в много от нашите съседки качеството на услугата, говорим общо, разбира се, е доста по-добро, на по-високо ниво. Като инвестира в производствения си капацитет, именно хората, т.е. обучение, квалификации, да не се разчита само единствено на професионалните училища, университети, а да има и вътрешно фирмени програми. Поради сезонния характер на по-голямата част от бранша, това не се случва. Текучеството на кадри е голямо, но може би една от грешките на бранша е, че той не влага достатъчно в първоначалното обучение на персонал. Това е проблем, който важи и за други бизнеси, но при туризма със сигурност се забелязва като тенденция. Вероятно на конференцията ще бъдат обсъдени и перспективите пред предстоящия сезон. Какви са те? До някъде да. Сезона, който очакваме, пореден добър сезон, може би ще очакваме, с някакви рискове, които могат да бъдат около кризата в Крим, Украйна. И Русия. Защото знаем, че разчитаме много на туристите от Русия. Така е. Доколкото знаят, два нови големи играчи идват на нашия пазар тази година, туроператори руски. Точно така. Преди броени дни приключи туристическото изложение в Москва. Въпреки че имаме някаква кризисна ситуация, към която трябва да реагираме, ние смятам, че браншът ще се справи с това. Въпросът е обаче чисто политически и какви решения ще бъдат взети. Какво би могло да попречи? Това, което към момента пречи, е преди всичко девалвацията на руската рубла, която спрямо еврото, долара към момента е малко по-силен, което евентуално би насочило търсенето към дестинации като Турция, която е доларова икономика. Това, което би попречило на България, са по-мащабни санкции като визови ограничения и така нататък, но това, което ни притеснява към момента, е девалвацията и обесценката на рублата. На рублата, защото ние до момента се борихме именно за обратното, да облегчим визовия режим, дори ставаше дума вече за изцяло отпадане, разбира се, на ниво Европейския съюз, Русия. Аз преди малко ви прекъснах. Какви казвате са минусите и плюсовете? Аз просто допълня и Цанко в това отношение, че от една страна нещата са в ръцете на бизнеса, но това, което имаме като неяснота, е в сферата на политиката. Там много трудно не може да предвидим какво ще се случи именно с санкции, евентуални за руски туристи. Тоест с по някакъв начин ограничаване на визовия режим. Имате ли данни какъв процент от чуждите туристи у нас са именно руснаци? Като процент по-скоро не, но миналата година мисля, че бяха към 600 и няколко хиляди. Руския пазар се превърна в водещия туристически пазар, измества от това място немския, но въпреки че трябва да имаме предвид спецификата на статистиката, кои са туристи, има и собственици на ваканционни имоти. Именно те изместиха англичаните, точно които така, си закупиха тук много ваканционни жилища. Така че аз лично смятам, че влизането на тези два нови руски туроператори, които вие споменахте, нагласите на бранша са да се справят с предизвикателствата, които зависят от техните решения. Вече какво ще се случи на политическата сцена е нещо непредвидимо, както сами се убедихме. Добре, в края на разговора вашите очаквания от конференцията? Нашите очаквания са доста по-добри неща спрямо миналата година. Имаме една допълнителна зала, имаме доста нови лектори. Много панели, разбрахме. Много панели, да, като продължаваме да вървим нагоре и като брой участници, и като място, където провеждаме самата конференция. Доста по-добре уреждаме нещата и се надявам следващата година отново сме партньори. Благодаря ви. Просто исках да добавя, че аз като участник и в първото и във второто издание съм наистина ентусиазиран на база на това, което се случи на Travel Academy 1. Да имаме още по-добри резултати при туризма тази година и да няма фактори, които да попречат за печалба на компаниите в сектора. Благодаря ви за това гостуване. Благодаря. Димо Желев и Цанко Цветков с информация за конференцията Travel Academy.